Композиторът Митко Щерев направи нов аранжимент на легендарната песен «Осъдени души». Този път в изпълнение на певицата Антония Маркова. Песента вече е записана и предстои да бъде направен видеоклип. Но специално за нашето предаване авторът и изпълнителката ни дадоха възможност да чуем, да чуете част и отказ от нея, преди да говорим с тях в студиото. Малко секунди от възродената песен «Осъдени души». Странен глас, кой ме гори в състуден. Един монах, една жена, една любов, една съдба. Те са пред мен, песенки огнени. Те са в мен, две болки плачещи. Добро утро! По-добро утро, не мога и да си пожелая, особено в този ранен час. Знам колко е деликатно с певиците и с, изобщо с певците и с ранните часове. Добро утро и на двама ви. Добро утро! Гласа го представихме, нека да кажем ти да я представиш, защото се съмнявам, че тя ще се умее, изглежда скромна. Или? Все едно съм на концерт. Дами и господа, това е Антония Маркова. Това ли е начинът да една песен да живее втори живот, да я обновим след дарено време, да направим нов прочит, нов глас? Кавър. Ами, аз ще започна с това, че по принцип От ковида насам, в продължение на една година, успях да осъществя две мои мечти. Едната е да издам един нов албум с филмова музика. Ето тук съм донесъл за подарък. За което благодаря. Да, селекция 2020. И освен това се поставих за цел да направя нови аранжименти на три мои знакови песни. Осъдени души, стари мои приятели и хризантеми. И благодарение на ковида ги направих. Значи има и нещо добро, за което сме благодарни. Има и нещо добро, да. Но най-специално за осъдени души, след като го записахме с Антония, останах изключително изненадан от факта, че това се посрещна с огромен интерес. Само ще кажа, че за последните 10 години нито една певица не ми се е обаждала по телефона, за да ми каже: господин Щерев, искам да направя кавър на песента «Осъдени души, искате ли да се срещне?» Тоест, от една страна никой не се интересува от това, а от друга страна, когато ние с Антония направихме този кавър, интерес е огромен. Което ме радва, разбира се. Антония, как се влиза в студиото? Какво ти беше първото настроение? Каква е тая смелост да влезеш в студиото и да запишеш на ново осъдени души? Откъде идва? Ами, истината е, че смелостта ми я даде Митко Щерев. Защото само факта, че ме е избрал, за мен е... Как реагира на предложението? Така, замълчах за няколко секунди и след това си казах, да, може би е нож с две остриета, но приемам, защото това е наистина една от моите най-любими песни. Аз не познавам, може би, българин, на който да не е в топ 10 тази песен. И много я усещам с душата си просто. Не можех да повярвам, че тази песен ще има всъщност шанса да заживее именно в мое лице, в моето изпълнение. Не можех да го повярвам. Нека да разкажем малко и за историята на песента, която не е песен. Песента «Осъдени души», която е част от филма, но тогава не е била песен. Да, не беше. Премиерата на филма беше 75-та година
И три месеца след това някой беше занесъл оригиналната музика от филма в Радио София и беше включил като оркестрова тема в най-престижната, той имаше само една класация на БНР, за песни. И аз изведнъж слушам класацията и виждам, че инструменталната тема от филма се е качила номер едно и стоя там три седмици. И за първи път всъщност в моята композиторска практика инструментална пиеса става хит. Да. И може би 5 или 6 месеца след това Илия Велчев написа уникални стихови. Това са уникални стихови. Той успя с три куплета и един рефрен да разкаже историята на филма. Тогава ние бяхме много добър тандем, аз, Илия Велчев и Лили Иванова. И естествено, че я предложихме първо на нея. И от тогава, това коя година се случва вече като песен? Това е 76-та. От 76-та година да. До днешни дни тази песен наистина докосва и човек е неминуемо. А къде изчезнаха, нека да поговорим, къде изчезнаха тези прочувствени наистина мелодии, които някакси вашето поколение, вчера говорихме наистина и за Петя Добарова, вашето поколение ни даваше много душа. Ами, моето обяснение е, че до 2000-та година, явно 2000-та година е някаква много знакова година, поне за мен. До 2000-та година музиката и изкуството беше духовна храна за хората. Хората си купуваха книги, усамотяваха се да ги прочитат или пък си купи един албум, прави едно специално осветление и си го изслушва с удоволствие и това нещо той духовно се обогатява. Но след 2000-та година това не се случва и изкуството има малко по-прагматично и въздействие, и роля, сигурно. Кои са другите заглавия, песни, които така имате план да дадете нов живот отново? Ами, както казах, Хризантеми също претърпя трансформация, само че кавър го изпълни Диана Експрес и се радва на много голям успех. И се надявам, че в най-скоро време ще запишем с Антония и стари мои приятели. Това ще да питам Антония за нея, кои са другите предизвикателства. Ами, това са най-големите за момента предизвикателства. Освен това, подготвям и няколко други песни, които предстоят да бъдат представени напред в времето. Аз също използвах тази COVID-пауза, ако мога да я нарека, за да се отдам най-вече на семейството си. Имам прекрасна дъщеря на 3 години и половина. Ти знаеш какво е да имаш. Жива и здрава, да. Певица ангелче. Да гледа дъщеря. Съм много запознат с този процес, така че... Да, и всъщност се насладих много на това време, което имах шанса да изживея с нея. И го отдадах на семейството си и на музиката. Аз искам само да допълня, че да. Така едно важно мое размишление, че абсолютно няма нищо случайно, че съм избрал Антония да я поканя да изпее Осъдени души. Антония е един истински професионалист. Тя има един прекрасен дебютен албум с 12 парчета. Аз го прослушах и е на много високо ниво този албум. И като композиция, аранжименти и нейното изпълнение, тя работи от 8 или 10 години като професионален поп певец, така че няма нищо случайно. Няма нищо случайно. Съдбовно явно се случват нещата при вас. Осъдени души, една от най-красивите песни на близкото ни минало, но явно и една от най-красивите песни, чийто видеоклип ще очакваме, когато излезе. Следим развитието на новите кавър-версии на Митко Щерев.